от една стайка. И какво става, калифорнийски негърчета? Днес ще играем на убиваме деца в гората, които са негърчета. Добре, давай, пускай. Еми, пускам, а зарежда. Waiting for the host to start the game. Еми, зарежда ми още. Чай, че не ме зарежда за първи път. Game is starting. Синовете на гората. Трябва да минем през цялата тона, като си... Ама аз искам да го видя. А, но ето. И сега ще видим. Само се надявам да се чувам друга, защото съм... Защото не съм барал звука на играта. Си съм... Не, сега ще бая. Малко скипваме кътсина тук, ама... Кътсина е глуха, ще бъде, искам да го скипам. Еми, нищо. Нека печалите от хеликоптер и после хеликоптера пада. Хеликоптер... Еми, същия кът на първите да пада. С някакви печали летят в самолет, той пада. Йоу! What the hell? Връщаме се в гората! Не! Не е гората! Много е глупо, брат. О, воу, воу! Какво е толкова, бе? Лаги на спад, бе. О, мах. А чай, ти можеш ли хоптер? О, много е шумно. Бе, е не мога да скипна. Ти дали ще си в малко ли хоптер, бе? Какво? Дали ще си в моят хеликоптер ви? Сами не знам. Има един печален с компютър до мен. Да, е, ти си малко по-напред обаче. Геймър, ама мани го този компютър, бе. Това ти виж ли този с компютър? Да, е, сега го затворих, сега си ядосах нещо. О, не! Тук пише да се бия. С демоните. Ти си отразичен самолет. О, не, някой ти стреля. О, магабо. Ти си му се приземиш първо. Кандидалчите са се научили как да стрелят с автомат. Малек какъв FPS. О, не. Падаме. О, не. Колко е очаквано. Полита ме надолу. О, аз съм на дърво. Полита ме надолу. Тери, полита ме надолу. Еми аз вече полетях на дълга, аз съм на някой дърво са. И аз съм на дърво, всъщност това не беше преди това. Аз не паднах много рано, но път паднах на планината на снега. Йоу, ами явам всеки път е различна. Е, не, то пича на оттъп, защото стриши за вратата на геймър. Да, всеки път веоме различна. Пич, се самоуби, плиз. О май гад, бъл. О, брат. Синовете на гората. Не, не кажа, че ма пича да се метни той. Е, басти ли го правя. О, ето беше шанси. Тие пичме не мислят преди да действат. Кой ме дръпна, кой ме бутна, кой ме направи какво става. Никой не те е бавил. Тоест, от нас знам това. Къде тоя негра? Тоест, бял мъж. Аз съм мога да ви кажа, защото нямам... Те... О, той ме витна. А мен удари с пистолет. О, да. Ти си малко по-накоеда. Будкът си има. Аз сега би трябва да чуя. Аз вече ме почвам да игра скоро. Взимам си раничката тука. Ето те, това ти виси. Ми не знам, чакай, аз съм още в кътсин. Да, всеки кътсин мая. Йоу, китаец. Чакай малко да намръзвам звука на играта, че съм сигурен, че не се чух много добре. А, сърничка, плиз. Това ти виси, бе. А това някакъв същи да трябва го вдигна. А това е то глухия. Ело, бе. Не знам ти дали го имаш, ма пича е научил. Да, имам го яс. Това е много глухо. Е, Сашо. О, да, ти си от мене. Искаш ли камъче? Не, че ти видиш ме как му... Охо! Да, виждам го как го бараш. Как си игра към снега? Виж го, той бича да гледа нагоре. Та пак. А, къде то бавен, бе? Виж го. Къде той е, брат? Поли го вред някак. Сега ще му напиша да ме следва. Гаса, оп, вземе та брешка. А как да го махна този камък? Охо! Брешката му минава през... Гранати? О май гад! Аре, OG The Forest, отваряме ги и съм... О, етко можеш как можеш. Остави малко и за мене, please. Кво? Остави малко и за мене, ви. Няма ядове. На камъни тук съм, да го взема. В хеликоптера не знам какво има обаче. Изобщо ако има нещо. Има гранати. Взе гранати. Я взе гранати. Е, Сашо, искаш ли те бия с пръчката? Не, не искам, брат. Има хапчета.
Но че, сълничката е във водичката, плиз. О, яс. Вижте, вижте, тя до мен. Че, какво е това, бе? Чакай, какво е това? Какво е? А, шампу, плиз. Аз мисля, си скъпя. О, не, брат. О, яс. Махаш кръв и... Зач. Не викаш канибали към теб. Така ли? Бе, не, са спечка ли трябва да се бива? Това не мога да се отвори инвентара, бе. Йоу! Не мога да се отвори инвентара, бра, бе. Вземи раницата. О, чакай, чакай, чакай. Трябваме, трябваме. Няма да трябва да става, а как спада? А, аз съм си взел раничката, бе. Аз мога да си го отворя. Я виж дали не си взел. Имам нож. Имам гранати, мале, еба си джихадиста. А, как да махна камък? О, чакай малко, бе, това е чука, бе. А, това спе чука брадата. Локи токи. О, йес. Еквип. Айде, бац. С какво се комбинира? А, с пейт. Пейт и така. И гранати. Конектора, крафтът спир, крафтът бол. О, ще направя спир с пръчки. Къде са пръчки? Почай да му кана топи, да ми донесе пръчки. Я сега гледай. Това ще му напиша. О май гад, бе, отдолу пише, че нямам гейнс. Това не е добър. Гипкини. Чай се, ааа. Написах му, написах му. Гледа се как гледа със ушенца, брат. А, окей, не видя със ушенца това. Аре, не си ми пръчки, бе. Ето, сега трябва да си пръчки. Аре, си ми пръчки, бе. Ева си, ева си, NPC-то. Ева ти роба, гледай ги. Е, къде, къде? Искам да бия някакъв катерец. Е, извади този пръчка. О, я дай, бе. Да бъде. Ай, я дай. Ай, я дай. Не, не мога да убия катеричка. Виж го, кафе мънгес. Сърничката е седнала там. И си чува малко. Тук е пълно със сърни, брат. А тук къде имаш брат, бе? А, от инвентара, а ти имаш едно emergency пак. Аааа, тези ще. Остава, бе. Остава, бе. О, и като зажиш Б, ти дава някаква книжка. Те ли е микрофонът ти, братко, не знам. О, да, да, аз включих. Чакай, чакай малко. Ето, че махна. Прец, прец, прец. Плиз, брат, не, убивам ушички. Махнах ли го? Или не? Да, да, прави. А, не, пак се върна. Да, да, аз жата го такова купнава. Ще убия сърната. Йес, си бих сърната, да бъде. Това ще разрежа малко. Така, и смахнем това меню, бе. Мече! Окей, махам. Та е количка. Дава при мен, брат. Ей, яма суровото! Не бе, не бе! Е, не. Е, бати. Е, виж как си бил пъчки това. Е, бал си пъчките. Тук имаме сцам, аз не искам да го ям, искам да го сейвам. Гледай го. А ти може да се отвариш инвентара, защото... Да, с... А, ема не трябва да държиш камъни, нещо от този сорт. А, не, не трябва. Кептен нищо не трябва да държиш, да можеш да го правиш. А, как? Как се правиш това в старото The Forest, където си отвариш инвентара и си ги правиш, което ти бъде 1, 2, 3? Това... Натискаш предмети, натискаш бутон. Май. Лайче, кой е бутон? О, тук има... Захапване. То пич, къде са ми пръчките, бе? Той нещо ще ми взима пръчки, казвам те. Папака ми кажа, че ми оставя пръчки. Здравейте. О, ето го. Йес. Е, сега си направя... Поям, бе? Аз съм някак ще от земята, брат. Малко ме страх. Къде са ми пръчките, бе? А, виж, може си направиш в инвентара ти свети това. О, аз си направих огън, бе? Чакай, чакай, чакай. А, никакъв огън искам. Не, не, не. Какво ще направи огън, бе? Къде са ми пръчките, бе? Е, тук са ти пръчките при мене. Да, да, видях. Не, не, аз... А, ти имаш някакви пръчки. Е, това пичи какво спират. Не, опит се бил същите пръчки, ако и дробна май. А, не, окей, не ги се бил. А той просто си ги спава в ръката си. Крафнах нещо. Аз имам някакви гъбки, ама не знам кога ще хапна гъбка и ще взема да мре. Пиер! Виждеш, виж? Йес! Добре. Мога да го мятам, мога да го мятам. А, къде ще тръгаме? Чакай. Мога да подпалиш принци на копието. А как се пали? The Force 1. Може да направиш и факла в The Force 1. Е, тук напише камбайн, значи не може. Не, можеш, ама нямаш код по това. Трябва ти... За факла ти трябва пръчка, плат и... смола. И пали смолата. Трябва да следам една зелена точка на GPS-а, май. Ааа.
Да, стой да му кана той да ме следва си да взима пръчки. Той кърот е точно на майната си. Да, в тъпки малко. Ма събира ми само пръчки. Ела бе, твърде много пръчки. Са пък твърде много пръчки. Трябва да му напиша, стой. Ох, много обичам да ям гъбки. Полю ми. Това ще пише има тук гъбки, брат, хапни си малко. Та, да отиста. Размене, братко. Трябва да хапнеш гъбките, брат. Не бе, идва и трябва ме на... А то пичок лекна там, бе. Клетка там, изисква. Тичка, тичка, мога си малко. Араба, араба. Чай си има някакъв камъни тук земята. Този GPS траке. Доби има и някаква сърмичка, а? Чай, аз може с това мапа? О, да, мога. О, не, мога пич разбрат, че има GPS. О, не. Идваш и с мен. Да, да. И ти ли имаш пич? И ти ли имаш пич? Не, нямам пич. И то е само един. А, то е само, само един. Имам GPS, ал. Ще си го делкаме. О, ей, тук има черепи, чакай да ги... Чакай да ги взема. Какви черепи, бе? О, намерих някаква биеща... О, май га. Какъв е то пръг, бе? Толку. А, това е, това е такова електрическо. Да мога да ги боцкаш. Мхм. Че значи я го направя на NPC, бе? Не, плиз. А, тук има нещо. Ела, ела. Идвам. А, тук има дупка. О, а влизаме. Още не, да не почнем да играта и вече сме в дупката. О, тази дупка си я спомням от първата игра. Не, това ме е страх, браво, това ме е страх, човек. О, ами я да видим колко е страшна, дали тази игра е страшна колко те е страх от The Forest, те е страх от Roblox. Буквално. Ами... Идвай, идвай, подкрепи има. Идвам, идвам. За тебе съм. Мале, тук каква е тъмина. Мале, FPS дроп за малко. То принципно трябва да си смените вижена на Тексас за вижата в пещери. Брат, има кости, човек. Не, няма от месото! Не бе! Същетото от ензилните геймери. А, не го задържи, а после го взимай, смисъл. А после ни е, а не го задържи, защото го капваш веднага. А, окей, е два етапа мене са. Имаше някакви шкафени, бе. Е, имам някакво мумуал в енерче, но той ги би. Няма някакво нормално, брат. Аз съм в енерче, запалка. Не, няма. Охо, тук има черпчета. Yes. О, та тук е пълно. А, та пещера си спомням от първата игра. Мисля, че долу има даже бос. Ай, чак, бос мой. Не, пещерата на катаната, бе, те и стига. Та игра дори няма катана. Тъжно. Пещерата на катанката. А, виж ми някакъв печага. Има канибал, канибал, канибал. Вземи като енч, бе. Удари ме. Те са някакви жени, бе. А, виж, че не е редно да ги... Уби ме! Както би, бе? Кай чест? О, и мен уби. Не, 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 задържай е! О, не, същето! Не, не, вече задържа, аз съм нахи аз, аз съм нахи аз. Ай, добре. Окей, явно сме малко са... Да, явно не са шо. Явно са ги бъфнали и ти нещо такова. О, не, ние сега съм в някаква пещера, нали? О, не, аз съм в някакво... О, не, аз съм в... При канибалите ли сме, бе? Да, аз бях в някакво към нещо. Към нещо. А тук има някакъв пич с дрешки. Да. Той забиваме, бе? Оооо, не, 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 запалката къде ми е? Оу, шет, не, плиз, окей, имам запалка. От това, от което излязох, беше някакво босче или не, няма... Чай, а всъщност, я чай да чекне какво беше от това дет ни плащеше. Не, бе, ти лути си, бе, брат. Това е гнусно. Ама тук ми е раницата, брат. Взем си раницата някак. На другата страна, от другата. Да, ама си взем раницата. Ио. Иу. Това е научил. Само да взема платките и стръм. Чао. Та-та-та-та-та, беги, беги. Не, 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 не. Не мога. А как ще излеземе са от тапаща, а? Мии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 ii Ами аз имам брат, ва. О, тук някакви неща на мех аз. Документи, ме. Имейл. Може да го запаля. Ма защо не ми свети фенерчето? То свети някакво лилаво. Да, много е гуфи. Старото фенерче. О, мага.
крафта клуб. О, може си направя такова. Бухалка. Супер. Къде е въжът? Аз сто път няма тия да ги закачам. Аз обих един между другото, обаче няма. Обаче то ме хитна два пъти или веднъж ли беше и... Ето направи си... Не, мъгна сега тука. Ма не се бива, брат. Не се бива, а те ме бият. Това е О, не, трябва да са много, не, никакъв шанс. А, знаеш, що нямам да кажа? А, защото ние бяхме на малко по... Ние бяхме малко по ход. Аз не че убиха ни. О, мага, аз пак умрех. А може да ме ревайвнеш? Thank you. Ай, аз умрех, брат. Нищо, аз съм жив, пък аз. Ревайв, please. Пак умрях. Чакай малко. Трябва да се хилна първо. Да, трябваше да влизам от тази битка, брат. Не трябваше. Трябваше просто се хилна ми тогава. Добре, мисля, че ме гони. Къде ми е хила? Е хила. Ит. Ит. О, не. О, не! Плиз. Окей, идвам. Умря ли? Не, хилнах се. Окей. Уу, шишковите са тука. Топище кемпи. Кто се хилна, бе? С някакви хапчета. Ти имах в инвентара, бягай просто. На къде е, обаче не знам. Силно нагоре. Има ли още? Има. Има, от още трима. Братко помощ. Нагоре. Нагоре? А, ние май, оттук влязахме. Да. Окей. Добър експириенс. Никога повече. Айде, да. Тази пещера беше само с 3-4 канибала, брат. Imagine, какво става така дойде босс. Какво пиши, че имаш отвън към? Къде е бухалката, ето я? Тук къде е повече демидж? Може ли да използвам пръта също тя, аз тъп ли съм? Брат, ти как ще е хилт много? О, тук има някакво месе, ма няма да го ям са. Аз не знам къде е повече демидж. Та по червеното ли се различава къде е повече демидж? А, не знам. Точка. Предполагам, че е по червеното, да. Аз си направих чантичката да ми свети. Вау. Май пръта би ме наобени за сега. Не, бухалката. О, мога да пия вода. Мио. А тази вода е чиста. Да, боли. Тази вода е чиста. Има малко точки. Но може си крафна още. Я да видя аз за палчетата. Еди, що не вдигаш, а? Защото ми се режа телефона на другия. О, чакай малко. О, не.